Здравейте, скъпи приятели! Днес в близка среща ще ви запозная с Small Steps. Какво е Small Steps? Ще ви разкаже и неговия основател. Здравейте! Стефан Георгиев се казвам, рехабилитатор и медек терапевт и добре дошли в моя кабинет. Тук практикувам основно медек терапия, но също така и класическа рехабилитация, като основната целева група са деца, малки деца. Как започна всичко и с какво се занимавал до сега? Аз съм рехабилитатор в Център за социална рехабилитация и интеграция, като работя там с деца с увреждания и забавяне с развитието. Като моята дъщеря, тя също има генетично заболяване и е с забавно развитие, умствено и двигателно. Обикаляхме сумати време различни видове терапии, като оказаха влияние, но твърде малко и твърде бавно развитие виждаме от тези терапии. Нали, говорим за класическа терапия и класическа рехабилитация и не само. Впоследствие научихме за един по-специфичен метод, нарича се медек терапия, където само на едно място до момента се прилагаше в България. Къде? В Търговище. Като започнахме там да ходим на интензивни терапии, т.е. една седмица по 2 пъти на ден интензивно. И така горе до една седмица в Търговище, една седмица в Бургас и пак в Търговище. И това го започнахме още ноември месец, докато в момента на започването дъщеря ми една-две крачки максимум да правеше самостоятелно, след което нестабилна и падаше. След като започваме тази терапия, още след първи месец видяхме значително развитие. Вече правеше 5-6 крачки и сега 4 месеца по-късно тя вече се ходи абсолютно самостоятелно. И още след първи месец, като видях как влияе терапията върху дъщеря ми, при положение, че преди това нищо не е помогнало до такава степен, реших, че това е нещо, с което искам да се занимавам, понеже трудно достъпно е, когато е само на едно място в България. И хората не са запознати с този метод като цяло. Затова се поинтересувах повече, намерих такива курсове, които са в чужбина. Записах го веднага този курс, изкарах го и открих кабинета, като основната цел е да популяризирам този метод сред родителите, които имат деца с забавено развитие, като това може да бъде не само заболяване, но и просто деца, които малко по-късен етап прохождат, пропълзяват, почват да сядат и така нататък. Този метод помага както за деца до 8 години, така и за бебета от 3-4 месеца за подпомагане по-бързото развитие. И общо взето целта е да помогнем на повече деца, да популяризирам тази дейност и да можем да започнем да помагаме на повече деца. Разкажи с какво медек терапията е по-различна от класическата рехабилитация. При класическата рехабилитация там се забелязва, че активният участник в самата терапия е терапевта, т.е. самото дете е пасивен участник. Той не извършва движенията, а рехабилитаторът ги извършва вместо него. По този начин в мозъка по-трудно и по-бавно се изграждат необходимите пътища за реакция, които са необходими на детето, за да направи нужното движение. Докато при медек терапията там се стимулира изцяло детето да бъде активният участник в терапията, докато терапевтът е само помагаща фигура, която насочва тялото как да извърши това движение, при което като при този метод детето много по-бързо изгражда тези моторни реакции в мозъка. Коментира това нещо, че могат да идват при теб деца от 3-4 месеца до 8 годишна възраст. За абсолютно всички деца ли е приложимо медек терапията? Медек терапията е достъпна не само за деца, които са от 3 до 8 години. Има случаи, в които може... 3 месеца. 3 месеца, нали? Да, от 3-4 месеца до 8 години. Не само. Тъй като има случаи, в които може и деца, които примерно са на 10, 11, 12 години, вече зависи спрямо състоянието на самото дете. Като основната цел на медек терапията е подпомагане на двигателното развитие. Тоест, в случаят може да бъдат заболявания от рода на детска церебрална парализа, различни генетични заболявания, които се
които се забелязва забавяне в двигателното и умственото развитие, тъй като и двете са свързани. Едно дете развие ли се двигателния апарат, оттам след тръгват и другите неврони да работят в мозъка и да развиват пътищата, които помагат, както речта, движение на ръцете и така нататък. И в този ред на мисли при всяко дете е строго индивидуално. Има деца, които са с много сериозни, примерно сколиози или измествания на стави, които при тях няма да е приложимо. Но пък има и деца, които нямат някакво заболяване, било то дегенеративно, неврологична гледна точка, и е приложимо. Т.е. те просто са деца с забавено развитие. Нали, тук говорим примерно за деца, които са 9-12 месеца и още не са направили първи стъпки, за да се хванат някъде и да се изправят. Медек терапията помага и в такива ситуации за двигателното развитие. Тоест случаят е по-скоро двигателно подпомагане на детето, да може по-бързо да стигне необходимото движение. Добре, преди бях гледал твои клипове, където ти придържаш децата, с по-големите те са повече килограми също така. Това фактор ли е за нещата? По-трудно ли е с тях? Със сигурност е по-трудно, когато децата са вече по-големи и съответно повече килограми, тъй като основната част от терапията е терапията, т.е. аз да придържам детето, за да подобрявам и коригирам баланса. Вече когато е повече килограми, това става по-трудно. Затова пак се прилагат различни медек процедури, които помагат, като малко по-разчупено стават. Тоест, в смисъл, че се прилагат и части от класическата рехабилитация, за да се помогне, когато говорим за деца в по-голяма възраст, повече килограми. Затова по-малко казах, че може и деца, които са на 12-13 години, просто няма да се прилага класическата медек терапия, нали, в целия си смисъл, ами се подпомага с класически методи от рехабилитация. Сме в стаята за медек терапия. Разкажи малко повече как процедираш в тази стая с децата. На кушетката процедираме с деца, които са по-малки, до 9-10 месеца спрямо на детето, където можем да правим различни мануални упражнения. Тоест, примерно аз захващам кръка и таза на детето, за да помогна той да се изправи, като само помагам, разбира се, само придържам да стана, т.е. в най-крайната част на тялото, за да може детето да иска да го направи това движение или чисто интуитивно само да тръгне да го прави, като аз започвам движението и той го довършва. На тази маса, нали, с по-малките деца работим с нормална терапия. Тук долу на планчето работим с различни конфигурации от този вид инструменти, като целим подобряване на баланса и пак за изправяния, корекция на баланс, корекция на стойка и подобните упражнения, като правим различни конфигурации с тези дъски. Тук се слагат едни летви, които могат да бъдат по този начин сложени, за да балансират децата, било то на пръсти, на стъпало, цял крак, цял ходил, спрямо за да се нуждите от детето. Може да бъде в начална ситуация, когато балансът е по-нарушен, да бъде под тази форма, за да е по-лесно на детето. И постепенно надграждаме упражненията, за да са по-трудни, както за баланс, така и за самото дете, да може да научава по-сложни движения и по-трудно движение за баланс, като също така върху топки може да балансираме децата, върху различни видове топки и други видове конфигурации, като въобще стимулираме нормална среда в пресечен терен, където детето така иначе, когато излезе примерно в парка, в градината, той така иначе минава през различни естествени препятствия. Колко време горе-долу виждаш подобрение на детето? Колко време след тези терапии започва да се вижда ефекта, първоначалния ефект? Строго индивидуално спрямо случаят, като примерно имам някои случаи, в които детето има баланс, ходи си, само че с скривена стойка, т.е. краката са във външна ротация настрани. Конкретно при дете имаме около един месец, за да коригираме стойката. И точно след месец, даже вече малко по-малко от месец, вече почна да се ходи изцяло с краката напред, т.е. коригирахме стойката за под месец.
Има други деца, в които винаги стоят приклекнали и прескачат. Не ходят нормално, подскачат. Това е поради липса на добър баланс, както и на вестибуларния апарат, при което за месец и половина някъде вече подобрят това и ходи изцяло с изпънати крака и вече не подскача. И също така ходиш и на пръсти, вече се ходи на цяла стъпала, почти постоянно. Така че това е терапия, която спрямо детето се преценява, да се вижда кога ще има реакция. Зависи от какво е увреждането. Има деца, примерно, които не могат да задържат тялото си изправено или главата изправена, при тях да има малко повече време. Като основна цел на медек терапията е, при всяко дете е заложено да може да ходи. Той не го научава това, то му е заложено. И целта на медек терапията да стигне, детето само да стигне до този път, да може да си проходи. Работиш с много семейства, всички ли са от Бургас или има от други градове? Освен Бургас и от други градове идват, като примерно които са в Бургас. При тях правим терапиите 2-3 пъти седмично. Ако е по-сериозен случай, има нужда повече време, правят пъти всеки ден идват на терапии. За тези, които са от друг град, имам и такива случаи няколко, от Ямбол, Сливен, Варна, Несебър. Като при тях правим интензивни терапии, което означава идват примерно в някой хотел тук в Бургас за една или за 2 седмици и правим терапии всеки ден или 2 пъти на ден. Тоест всеки е добре дошъл. Абсолютно. Много семейства имат, които идват тук за една или за 2 седмици и правят групова терапия. Т.е. идват при мен примерно 2 пъти дневно и при други терапевти, примерно за плуване, за ерготерапия, за логопед, и си правят едно такова пътешествие веднъж или 2 пъти месечно за интензивни терапии. Какъв е твой подход с новите семейства, които идват пред теб, с децата и медек терапията по-скъпа ли е от стандартната рехабилитация? Не, в никакъв случай медек терапията не е ексклюзивна ценово, е съпоставима с всички останали терапии, които така или иначе ходят децата. Иначе метода ми, който прилагам при нови семейства, които идват при мен, са правим първо една консултация, която трае между 30 и 60 минути, спрямо случая. Целта на нея е да се запознае с детето, като имам един лист от 40 упражнения, които правят съпоставка какво е двигателното развитие на детето и какво трябва да бъде спрямо неговата възраст. По този начин мога да изготвя индивидуален план как да работим с детето и горе-долу колко често да бъдат посещенията. Дали 2-3 пъти седмично, дали интензивни курсове веднъж или 2 пъти на ден ежеседмично. Това вече се определя спрямо детето, спрямо тази оценка, която направим първоначално. Вероятно има такива родители, които очакват щракваш с пръсти за няколко дена и детето е топ. Да, разбира се, винаги има и такива родители, но тези, които вече така или иначе посещават други терапии, знаят, че това е нещо, което се изисква време и търпение. Докато това, което забеляваме също така и при медек терапията, че тези резултати се получават много по-бързо, значително много по-бързо спрямо класическата рехабилитация, която има. Така че да, може да се очакват сравнително бързи резултати, но пак не е магическа пръчица да станат от раз нещата. Когато семейство стартира с медек терапията, това означава ли, че трябва да прекрати други терапии, рехабилитации и медек терапията замества ли всичко друго? Не, в никакъв случай тя не замества, тя допълва терапиите. Тоест, примерно, ако едно дете ходи на ерготерапия, на логопед, на плуване, на сензорна терапия, няма нужда да ги прекратява. Това ще е просто една допълнителна терапия, която ще помогне конкретно към двигателното развитие, тъй като може би единствено класическата рехабилитация замества, но останалите видове терапии ги допълва, тъй като медек терапията основно акцентира върху двигателното развитие, докато примерно при ерготерапията, при сензорната терапия, там вече се наблягат на други центрове на мозъка и е необходимо даже, освен медек терапията, да се посещават и други терапии, за да може да се развие детето възможно най-скоро и по-адекватно да се приобщи към обществото. Класическата рехабилитация
коментираме, че при медек терапията основният човек е детето, докато при класическите там основно рехабилитатора е. Да, аз затова споменах, че единството, което може да замени е класическата рехабилитация. Докато при сензорната терапия, примерно, там се наблягат на други, основно на рефлексите на детето и на сензорни възприятия, които медек терапията също подпомага, но не е основната цел. Като за финал, какво би било твоето послание за нашите зрители? Има много семейства, които се притесняват, че посещават ли терапия означава, че детето им е с увреждане. Това не е задължително. Може да е необходимо просто допълнително подпомагане на детето, за да може да придобие необходимите умения. Тоест, не се притеснявайте да се обадите да направите една консултация, за да се видим с детето и да му помогнем да се развие по-бързо. Благодаря на всички, които останаха до края на това видео. Надявам се, че съдържанието, което правим аз и моят скромен екип, ви харесва. Така че харесайте, абонирайте се и ако желаете, споделите. Благодаря ви и до скоро виждане!